Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на Minecraft, където ще играем Prop Hunt. Преди да започнем обаче, имам страхотни новини за вас. Тази неделя от 20.00 ще стримам във Facebook страницата ми, където ще може да гледате обира на голямата банка. Така че просто не искам да изпускате този стрим, защото ще бъде брутално. А ако искате още на Minecraft, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието, а сега ви пожелавам приятно гледане. Ой, чечи гърбината, майко! Представам си на 50 години как ще си! На 50 така, години... Крия се! Криеш се, аз търся. А не, аз се крия точно. Как се криеш? Чакай, не помня. Чакай да видя къде да отида. Така, олене майко. Аз какво съм? Аз съм това. Как си сме предмета? Чакай малко. О боже, оцелих. Боже, забрал съм майко. Абе, на мен мами е включен ауто-джумпа. 10 секунди и шумра, 10 секунди и шумра, 10 секунди и шумра. Той изобщо търси ли ме? А, ето го бе, раздвижи се. Ама защо не мога да се трансформира в нещо друго? Цъкам правилното. Не знам. Ето го! А, може би, ако съм се трансформирал, съм копче. Удари го пичагата. Той не знае какво се случва. Я къде е? Елата да го замразяваме само, елата да го замразяваме. С кой бутон се замразяваме? Може правим ебавки с него, се слевя. Добре. Чакай. Аз го замразих веднъж. След 10 секунди пак... А, някой умря. Замразих го, беги. Не си го! Гони ме! Помощ! Чакай 5 секунди! Удря ме, помощ! Стой! Бегам, па се... Замразих го! Мерси. Брат, ако бях умрял, ще да рече. Бягай по петите ти, май. Качи се на втори етаж. Така, пак ми заради. Кажи, но аз пак не разбирам как да си сменя факъня предмет. Не искам да съм слама. What? Активирах го, но не го стъннах. А, някой е меч между другото. Да не би да си ти. С десен бутон. Аз съм слама. С десен бутон. Ами на предмети. Само предмети, които са малки. Не ми дава. Знам, не ми дава. На нищо. Искам десен бутон. Абе, десен бутон да не ми изчупя. Толкова си бързо прецака мишката. Не, тя отдавна е прецака. Не знам, аз мисля, че това ще е лесно оцеляване. Той е сам, още никой не е убил. Да, то ви... Гони някой. Има някакъв друг, има някакъв. Гони някой, помага му! Не го замразих, моля! Аз си мислих на замразяването. Айде, аз май заминах. Чакай, ще опитам да ти помогна, скачам зад него. Стой, не! А, не скачам зад него, един удар съм. Стой, бягай! Бягам. Така. Ето го. Замръзи го. Не мърда! Защо не замръзва? Не знам, я те бъгала нещо днес. Май не ни позволява, защото е твърде слаб. И това е вариант. Ама човек... Не знам. Аз не би да трябва да взема някоя друга въдица, докато цъкам дясно копче. Ей, не знам защо не става. То ми пише, че съм го стъннал. Айде, умря някой. Станаха двама, внимавай. То колко време има, къде пише времето? Вдясно още 2 минути. Доста време си, внимавай. Пича, не, 7 секунди. Той ще ме види, моля те не търси тук. О, добре, майко. И двамата са до мен. Чакай, идвам, къде си? Виждам те, идвам. Бягай насам. Не бе, що падна бе? Защото няма как да го прескоча. Ли си диамантената... Секира, така да е, какво е това? Мутика съм, да. Трима, той уби някой. Фак, на най-тъпото място съм. Фак, моля те, искам да се трансформирам в нещо друго. Това май момиче, да. Аз слизам долу. На втори етаж са по-малко. Ето тук ще се трансформирам. Ето го, здравей момиче. Виждам ги през... Не мога да го ударя, човек не се стъмва. А май се стъна бе, или се отказа. Стъна ми не работи. Пиши ми, че съм го ударил, но нищо не става. Минути 10 секунди. Оле. Здравей, приятел. Не, уби ме! Да се, уби ме. Ау, лошо.
Само монстъра ще ни изнасили обаче, това е проблем. Диамантена. Но не помня къде се наврял. Сърцето ми топти. Къде избяга? Това беше ти със сигурност. Брат. Как не го видя? Аре бе сърце за топти. Майко мила! Не мога. Не ли си измъкна? Измъкнах се от всички. Пепел ми на езика, пепел ми на езика. 20 секунди! Няма! Няма, не се давам! Къде падна? Добре, как те изгубих? Не, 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 наистина, ти слезе долу. Прехапах си езика. Оп. Изчезна. Двама сме само, айде! Ма къде изчезна? Мачкай! Ма брат, аз съм блок, а ти си някаква богочарска простотия, дето може да се навреш където си искаш. Еми... Някой рунче ме накараш да се самоубия в човека, който търси, за да те убия теб. О, аз търся, айде! Това не е честно. Чак, знаеш ли, че имам и лък, между другото вече? Как имаш лък? Ми, имам лък, мога да стрелям. Как имаш лък? Мога да те боцна отдалеч, да се прача, рете, вижда ми, опа, изненада! Не, монстра не мога да боцнеш отдалеч. Дали бе, не? НЕ! Умираш, да те убия ли? Да те убия ли? Ха-ха, ме убиеш. Ох бе! Суху да ти. Мизерник. Добре, добре. Това ли си ти? Ама ти си нагъл! Може ти питам, скъпа, къл реши да отидеш баш насам и да се огледаш баш там. Ама ти си нагъл. Ма много ясно, че съм нагъл, ама ти какво правиш? Еми, търси да те убия. Даре, ти хубаво ме търсиш да ме убиеш, ама как па си такъв екстра? Така, първият убит е топич. Ще уби гошото е. Така. А пак ли си ти, бе? Е, не, след малко те убивам, не ме интересува. Писна ми. Ма и на мен ми писна, мислиш, че мен не ми е. Аре бе, умри бе! Добре, втори убит. Тук има още един. Така, трети убит. Разкъса гей. Сига ги избива бе човек. Аз какво ще правя сам? Тук някой... Тук има някой. Този е над мен, отивам да го убия. Така, видях къде е. Блокче! Блокче! Монстър ще умреш. Така, четвърти убит. Монстър не си играй с мен. Ще те убия. Не си игра, в теб, друг си игра. Гад, мръсна. Ей, тук имаше някой. Я знаеш какво ли си. Така, убит! Пет убийства! Как ме настигат, бе? Умря ли ме? Не, ма ме настигат смъртта. Ама моята енергия свършва, бе, човек! Аз не мога тичам нон-стоп. Мръсни букуци! Еми... Ба, това не е честно. По принцип аз не знам да има чисти букуци. Ще е интересно. Има. Помогни ми да намери останалите. Добре, още един умря. Двама са. Ето го! Стърна ме! Как го намери? Къде е? В един ъгъл бе се заврял. Ето ясно, че въгъл се заврял, ама ти къде си? Ама, за мене ми лагва май. Ето го, ето го, ето го, ето го, ето го. Тук са се събрали всички. Какво? Живота ли? Да, видях го. Видях го. Ще го пресрещна. Ще го пресрещна. Ама е да го убидуаря, бе, да умреш. Абе, умира. Умира. Айде, мачкай! 6 убийства! Уху! Да. Така, ето там го пусна. Добре, този играе. Супер, двама! Един веднага умря. Уба, ето го. Да, еми, единия май не се беше направил на нищо. Не съм сигурен. А. Е, чакай, какво означава не се беше направил на нищо? Бил е нещо, но не се е скрил, не знам аз. Васе, ти тебе. Какво беше? Меч. Меч съм, ето, гони! Бягай, пробай, бягай! Да, пробай да си смениш формата. А, кой е то тук меч? Някакъв диамантен седи кепи. Смени си предмета, опитай се да го смениш, моля ти се. Добре, готово, старах братва.
Не, не честно. А нещо ми е станало с моята игра. Не мога да удрям, не мога да се сменям, не мога да сигурно да стънам дори. Мисля, че стънах няколко пъти, ама не съм дори сигурен за това. Аба аз мога ли да стана? С кой бутон го направи? Десен. Защото пише с десен бутон. Да? Аз като спамя десен бутон, нищо не става. Ти не трябва да спамиш, ти просто заглеждаш предмета и маркираш. Здравей, Дедпул, чо! Аз сега ще го разсейвам! Сега ще го карам да му топти навсякъде! Той избяга. Не става. Ох, пада. Трябва да го задържа ли какво? Не бе, човек, просто кликаш. И нищо не става. Здравей! О, това не е място. Аз си правя подигравки с тях. Къде си? Отидох и го стъднах и бягам. Че ще кихна? Не, няма. То пич се опитва да ме настигне. Уху! Раздрай, монстъре! Мерси, ама. Още ли е по мен? Не, твърде добър съм. Ей, тук има някой, брат ва. Някой е златен меч. Аз съм брат, аз съм меча, чай, че... Абе, ще си говоря там. Къде бе? По-скоро пича гледа шафа като. Одна пич направо му завъртя главата. Гледай са! Ай, сега ще подсказва, че сме тука. Подскачвам. Искам да видя, че сме тука. Тя вече не видя, че сме тука. Добре, видя ни. Стъмнах я. Бягай. Аз слязах долу. Скайлър. Съжалявам, жено. Качвам се обратно. Имаш като моите хиксове. Ама... Ааа! Лошо. Къде си, къде си? Бягам. Аз ги виждам на къде ходят от тези. Не мога да стъмам вече! Вече не мога да стъмам, край. Умирам. А, стрелят ме! Аха, ето. А! Уцелихме, край. Бягай нагоре, Васе, бягай нагоре по стълбите, аз съм там. Ще ги стъмна, ще те спася. Не мога, не мога, не мога. Не успях да се кача, тя стъ... Умрях. Не. Как те спална до мен? Ти баваш ли се? Да, ще убия. Беги, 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 беги. Фали си ти братвичката? Мамичката ти да изсъхне. Искаш ли да те убия? Ще убия, ще убия, ще убия, ще убия. Ти се опита да му биеш преди. А, чакай, бе, ти там ли си бил? Оцелих те. Защо не тичам, защо не тича, защо не тича? Дръж контрол! Дръж да ме оцелих. Ма да бе, ясно, че с контрол. Снайпер, мръсен, гаден да изсъхнеш. Чай за... Къде отиде, къде отиде? Аааа! Добре, как ме стъмваш всеки път? Аз не ги! Няма, няма. Майка ти спри! Умираш. Позади. Как си? Как? Чакай, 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 чакай. Я ми кажи веднага. Как Рип. Не се стъна това? А, не имаш... Не се развести толкова бързо. Имаш три стъна. Това сега го разбрах. Така ли? И защо ми изписа, че съм го стънал? Махай ли да не съм? Ами той на мен така ми изписа! Аз затова умрях също. Сикър съм. Е, мръсната ти майка, аз не мога ги убивам сега. Чакай, не, не. Така, Васе, става ли да си жертваш едно сърце, за да проверим дали мога да удрям с меч? А, не, си ти казах къде има хора. И ще те оставя да живееш, само да те прасна веднъж с меч. Ако не мога с меча и не ти набия демич, ще веднага. Добре, ето, ето, ето. Правя... Ето е, идвам, стой, остави другите. За тебе съм. Само веднъж. Махай се тук първият. Махай се. Окей, хора, мисля, че няма да играем отново криница в Hypixel. Може ли? Абе, не мога да стрелям! Абе, брат! О, не чисто! Не чисто! Ааа! Давай! Удри! Удри! Абе, кажа да стрелям, бе! Аз ще му удри да стрелям по хората! Брат, браво, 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 браво. Това не е честно. Не, мене бе! Знам, че ти ама трябва да ти източа малко по-малко. Бе, аз го целих това. Как да... Да ме източиш? Интересно. Също знаеш, че не си не мога да версията. Не знам коя съм. Абе, ненормални! Ти играеш сигурно още с модовете Lucky Blocks! Ама аз не си не игра с тях. Ха, бе, ти играеш на версия преди 10 години. После що не му дава да бие? То хуче ти дава да играеш, жо? Златен меч. Златен меч при балите. Добре. Окей, хора, разбрахме какъв е проблема. Ех, оцелих. Егати скил. Глей, пуста.
Така, аз се поразходих. Обиколих целия мап. То пичи направо към мен. Надушвам хакер. Надушвам мейнбот. А! Сърцето! Не, бе то... Брат, аз какво се оправя, докато го нацеля. Ето съм, ето съм. Той... То ме връща назад, напред, назад, напред, назад, насякъде. Една минута, не искам. Не! Не искам! Не искам! Какво не искаш? Не искам! Млад съм! Ти още си жив ли, какво? Умрях! Няма, бяха твърде много животни. Тук е пред мен. Тебе. Убил. Аре бе, брат. Оцелих го. На едно е. Два пъти го набих. Блокче. Мъртъв. Мъртъв, брат. Еми и това беше. Няма да намерим. Остана само един. Ето, ето го, ето го, ето го, ето го, ето го. 9 секунди. Къде, къде, къде? Къде, къде, къде? Не, не мога. Къде? На втори етаж. Убих го. Браво. Точно последната секунда, човек! Таймлефт 0-1! Майко! Не мога да повярвам монстъра каква шматка е, а на мен ми се падна някакво на метало, което ме прави като великденско яйце. Та, ако клипа ви е харесал и искате още подобни, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!